са дълбоко разбиране, всички решения на общинските съвети са взети без поименно гласуване, което е изискването на закона и това е едно предвид те да бъдат вкарани в съда от областния управител. Пред вас той имал ли е друг полезен ход и защо в крайна сметка общинските съвети не са спазили закона? Мислите ли, че всъщност това е причината за да се стигне до съда? Всъщност, по-пред действителното не спазването на закона безспорно е един много важен момент на вземането на решение, но предварителното решение, което областният управител от социалните мрежи обяви, че независимо и по каква причина бъдат взети решения от местните парламенти, той ще намери и най-малкият, даже и технически пропуск, за да спре решенията на местните власти. В тази насока трябва да подчертая, че след като бяха взети решенията на общинските съвети, няколко от кметовете от област Кърджали, включително в мое лице, направих среща с областния управител с предложението да се проведе работна среща между представителите на община Кърджали и общинските съветници или представителите на община Кърджали и експерти от община Кърджали, за да обсъдим въпросите, свързани с решението на общинските съвети. Включително и на тези наши предложения за диалог, за обсъждане на проблеми на масата, не бяха приет. Тоест, притеснителното е, че представители на държавата предварително, преди започването още на процедурите за взимането на решението в местните парламенти, обяви намерението си и пак подчертава, че ще потърси и най-малкият технически пропуск, за да спре решението на местните съвети. Ако има поведение, т.е. решение на местните съвети, свързани с поименното гласуване, все пак това е не променя смисъла на самото решение. В същината си, в философията на решенията, които са трудни за нас. Няколко месеца след местните избори, ако местната власт е решила да вдига налозите, приемете, че това е много труден процес за нас, да натоварим допълнително гражданите и жителите, които преди няколко месеца са ни гласували доверие. Независимо от това, ние взимаме това решение на управленство. След проведени обществени обсъждания, на тези обществени обсъждания категорично хората не са против решението на обществения съвет. И не на последно място, вдигането на налозите. Много ясно и категорично трябва да се чуе и разбере. Вдигането на налозите е свързано с вдигането на отчисленията по закона за управление на отпадъци. Не е по т.е. законово положение, т.е. по закон ние сме длъжни да го направим, защото имаме последните налози, които актуализации, които сме направили са преди 7-8 години, когато отчисленията са били в рамките на 35 лева, сега отчисленията отиват някъде към между 60 и 90 лева, т.е. има 2-3 пъти увеличаване на налози. По закон ние сме длъжни да го направим. Т.е. областният управител в момента ни пречи на нас да изпълним закона. И пак казваме, той независим областен управител от държавата и от правителството, което е значение. В тази връзка, това е детайл, но това не променя нашето поведение, нашето отношение. Вие ще поискате ли сега за времето да започнете да събирате с увеличението на кандидатите? Да. Има такава процедура за искане за предварително изпълнение. Вече от компетенцията на всеки един от общинските съвети сами ще решат в каква посока да вземат това решение. Ние като община Кърджали по-миналата година
поискахме да използваме предварително изпълнение, пак на базата на спрямо разделение от областни граждани. Какво конкретно ще пуснете в Бойко Борисов при срещата? На този разговор ние ще ни запознаваме с повече подробности за отношението между местния и регионалния власт. Второ, както казахте, ще го питаме областният управител провежда ли политиката на държавата? Провежда ли политиката, която се дефинира от министър-председателя и министър на финансите? И ако провежда тази политика, ние искаме да сме наясни, че това е политиката провежда от Бойко Борисов в област Кърджали. Ако той не провежда тази политика на формулирана от министър-председателя, тогава и за нас е интересно, чия политика провежда областно управление. Дали собствената си политика или на някой друг. Ние за изобрав тези бутаншистите до такъв на областни управителни политики. Нашата позиция е много ясна, много категорична. Само дето не сме записали това, което вие му питате. Аз ви питам за това, поправте се. Позицията ми е категорична. Искате глада, но сте управител. Казахме, ние няма да участваме в работата на заседанието, провеждане и иницииране на областни управител, като подчертавам нашето намерение и нашето искане, представители да казвам, за възстановяване на диалог след оценка за неговото поведение от страна на министър-председателя. Диалог с този областен управител. Може ли да има тук на себе според вас? Това ще бъде решено след проведене на среща с министър-председателя. До тогава, както казах, ние прекратяваме отношенията с чувство. Добре, и въпрос, как ще се разграсят на бюджет или тези решения, които са вкарани в съда? Това е един от въпросите, които ние ще поставим пред министър-председателя, министъра на финансите. Действията на областния управител в момента ни ограничават възможността за провеждане на реална инвестиционна политика, за решаване на реални проблеми на населението. И ако в рамките на съседните общини, ако средно приемем, че ни ограничава се с събирането на местни налози с около 2 милиона, това означава около 15 милиона лева сме на минус. Това е с областния управител, струва минус 15 милиона лева в момента да скръща. Тогава ние ще поискаме също и компенсации за това. Да не кажем, че ако умножите тези 15 милиона лева с следващи 4 години, които ние няма да събираме тези данъци, това означава 60 милиона лева. Тоест, областния управител е на минус 60 милиона лева за местната власт и за област Кърджали. Откъде ще ги вземе тези пари? Имате предвид, че правите комисия на липсното законно нарушение при приемането на тези решения. Очакванията са да смисъл, че няма да бъде на ваша страна, въпреки че нали ние предварително не можем да го кажем това нещо. От тази гледна точка излиза, че тази година поне вие няма да успеете да изявявате парите, които са заложени. Това ще доведе ли в крайна сметка до понижаване на качеството на услугата, сметоизготвяне, сметосъбиране и така нататък? Общините не може да се позволим спирането на тези дейности. Със сигурност ние ще потърсим вътрешни възможности за финансиране на тези дейности, но тези дейности ще бъдат свързани с ограничаване на други услуги, предоставени на хората. В момента, ако ние кажем, че 2 милиона лева или 3 милиона лева няма да бъдат събрани да общината Кърджали, специално с тези 3 милиона лева ние можем да решим проблема с водоснабдяването на болярци. Няма да може да решим. Или няма да може да направим асфалтиране в 20 населени места по 200 метра, които са изключително важни и нужни за нас. Тогава дали областният управител ще поеме някаква инициатива, за да може да бъде решен тези въпроси. Колко е капитал от програмата, заложена в бюджета?
се различни са различни общини. Аз мисля, че позицията, която изразихме от кметовете, представителите на местната власт е категорична. Както казах, това е прецедент в отношенията не само на областно ниво, а и в национален мащаб. Защото е и прецедент за поведението на областно управление, насочено срещу местната власт. Затова си благодаря за този интерес и ние следваме стъпките, които бяхме направили.